приятели, днес ще покажа как ще играе Майнкрафт. Този епизод само ще разберете как да оцелявате. За тази нужда ви трябва да виете стъкла и храна. Да виете и стъклата са за къща. Ако ви е харесало видеоклипчето ми, играете с моя брат, защото няма да ми стане, защото аз имам крашен плод. В следващите епизоди ще ви покажа как можете да оцелявате. Аз не оцелявате. Ще намерите по-бързо диаманти и да забравите ферма, ако някой не знаят. Аз ще покажа с удоволствие как стане. Ако ви е харесало, ми следите пак покажа. Ако на някой не му е харесало, по-добре да не правим, защото може да го изключа в домашните съобщенията, които е писал. Така. Ако сте на телефон, сега като мене, можете можете да играете с ваши приятели, а пък ако сте на компютър, няма да ви показва итъмите, които са. Например, за мутиката, ви трябва сами да сложите итъмите, пък нито само да ви показва как се прави. За телефона ще ви показвам на компютър. Клипът ми ще бъде около няколко минути. И сега ще ви трябва работна маса, за да се направите другите итъми, които ви искате. Изчакам някой. Да. Ето как се прави съндъка. Съндъка ще ви е нужен, за да се стават итъмите, пък от тези листа ще ви
са нужни, за семена за вашата фена. Както аз сега зелената. Ако искате по-дълго да оцеляват зелената медведь, трябва да имате клеща, пък тя се правят камъни, от 8 камъка. Ако искате по-бързо да бъдете, животните ви трябват такова, трябват ви камъни, дървета, камъни и пръчки. Ето едно нещо. В следващите епизоди ще ви покажем как можете да откривате села и после се хващате в вашия дом. Сега, както виждате, откривам да си взема нещата от тук, птица. Ще наставя нещо. Сега без животни. Без нещо. Така. И от мен за този епизод. Чао!